dami i Gospoda. Този поздрав е специално за двамата братя, за Тайри Карпачев и за Рефат Карпачев. От Пещера най-големите босове винаги им върви. Абела Кая Гилип, за двамата братя истински тарикати. Хайде братя Тайър Карпачев пала, Пещера думка и се чува чак Чехия. С-класа мечта, Мерцедеса и мъжи. Яша бала братя от Пещера до света, от Тайър Карпачев, босове на Пещера. Канадиха в Тюмен, сикно фамилия. Всяка майка братя такива не ражда, те са вълци единаци. И си имам Будбар и фамилия, Капабара в Тюмен. Вали Гармина, Тайър и Карпачев, пак им върви. Пещера, те са хората, Канадикен тут братя вала. Те с класа са, е душманен му даре. О, братя легендари, най-големите Анди Пещера, братя са ме постигнали всичко. Имат жена къща бала и най-красивите деца кизим. Вали Гарми дъжд от пари, вали върху Тайър и Карпачев, опрал тут е пала. Обратя си машини, одесен легендите на Пещера, а Калетола и Фасар, Керепе бияча, а на живо ХНП